Тоест ти тренираш цял живот, в смисъл за хората, да, нали? Да, да, и още не съм постигнал нещо, само тренирам. За какво цял живот мъки и страдания, накрая какво нищо не става, брат? Зобче. До гробче. Зоб до гроб, кой спира, умира. Добре, може да ми кажеш, момиче от Пазарджик? Не, смясно не, не мога. Не мога. Аз съм изпитал аз. Може да не съм висок, ама за сметки на това съм... Кво си? На друго място надарен. Тук визирам на къла, не да, е друго да. Има едно малко, тук е човек седна на зоб, той е на 6-7 години, на зоб да. Седно. Яко му се отличават плочките и спени тук. Да. И какво ще прави планчове, прави всяка глупости. Изрод на 5-6 години. Той взима астероиди. Астероиди взема? Да, със кисло мляко, със кисло мляко. Браво, Краси! Браво, Краси! Давай, Краси! Ево, Крас! Аз ще загрея, докато те гледам. Мисля, правят ми се много клекове и на мен. Не ме разбирай погрешно, но просто... Не, човек, много мраза клекове, честно. Може ли един трицепс? Ще ми дадеш и ръцете си за едно състезание, бе, Джорджи? Може да ги върна. Ако ми дадеш това другото, в което си надарен... Не знам, бе. Ти трябва да се научиш и да го управляваш. Ай, ай. Само ти го дам, нали, да го използвам. Говорим за навикия къла, не за друго нещо. Емил Търъв или Сами Хосни? Emil Turf, Sammy Hosin, and Gay. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never. Това е първата стрия, брате. Сериозно? Да, заклеял съм. Вече аз имам големи. Аз имам стрия. От първи клас. Нали? Аз и на патката имам. Той е 9-6 набор се, аз съм 9-4. Между другото, още от малък ме изкарва много възрастен човек, почвам се комплексирам. Значи като малък беше хубаво, нали, да изглеждам голям. Защото нали, влизаш в дискотеки едно друго, без лични карти, да, нали, братичка едно друго. Ма сега човек, някоя путка като ми каже, ми ти си на 32-3, аз направо кайче. Ай, това не е чак толкова зле. Що ми ти е побеляло косата още? Що ми ти е побеляло косата още? Сплескан хуй. Шкафител, брат, не си сам. То за естетична фигура не е хубаво голям, брат. Голям, брат, това не е културистично, нали, в смисъл. Ай, те прави да изглеждаш по... Да, сбит нисък такъв. По-грозен, нали, към което аз се стремя. Имаме късмет, че сме здравички. Мисля, така ни казва тренерката, вика, вие поне сте здравички и наистина така, ще трябва да расна. Моите дупе само ми тежи, особено на това, където трябваше да се дигам. И тя ми вика, дигни дупето и аз съм като, как да го дигна, то ми тежи, просто... Да, но... Ти поне твоето не ти тежи толкова. Е, стига, бе, тук ще обиждаме ли сега? They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Правил съм 31. 2020-та лятото, защото ходих тогава с една путка, много проста. И викам, снимай сега на едни лостове, се бях набухил, загрях това мова. И викам, снимай, ще правя рекорд. Викам, ще гоня 30. Да. Бях правил 29. И брат, фащам сега се успореден хват правя. 25 ги направих на един път. Да. И брат, малко спрях да си почина. И направих още 6, 31. И викам, yes. Еди, какво си гледам клипа, брат? Тази тъпа путка спряла на 25. Викам, аз мисля, ще спреш. А, викам, човек, аз се отпуснах малко се почина, викам, умалях малко, нали? Моля, спреш. Много се ядоса. Тя викам, а ти се ядоса. А, не, викам, ти им преба рекорда, бе. В момента сме с Марина, която е облечена много подходяща за пълно. She belongs to the streets! Вчера, като си говорихме с Гари Ви, той каза нещо много важно. Каза, поне 4 видеа на ден да поствам, няма значение, трябва контент, затова следващото клипче е и за Гари. Този език за всички хубави мадами, които имат хубави, така, не казвам какво. Този език. Еми, слушам и изпълнявам, поствам контент. Е, лупо.
Аз съм така, отварям очите, да. Закуската се правя вечерта, защото не мога да издържа. Сериозно? Да. Yeah. Даже като правих кардиото, като имах повече време, нали, не карах толкова нощни, сутрин си правих кардиото на гладно. И гледах, докато правя кардиото, защото аз си го правил нас, и гледах чинията през целия половин час. За те, които не разбраха, не съм аз веган for life. Заекът е бил веган for life. И е станало с него, какво става с много други вегани. Изяждат ги. Тогава нищо не му болеш. Сега на стола по цял ден, как вика киросковата, аз много харесвам никакъв изказвания и такова, цъкаш на лаптопчето и през това ти влиза естрогенче. През пръщите, цак, цак, цак. А то от една страна няма диско, да? Нищо, ние... Старата школа сме така, можем и с по един диск. То ти го пиш на челото. Какво пишеш на челото? Черен колан по свирки. Това пиш. Не ме пипай. Не. О! Окей, okay. Айде, пичове, чао от нас. Чакай, Flex да се покажа. Зави. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.